Всичко, което трябва да знаете за българската прокуратура, може да се опише само с два случая. В единия случай имаме свидетел, който казва, че е дал 60 милиона лева подкуп, предназначен за Бойко Борисов, лидер на ГЕРБ, предадени от него на финансовия му министър Владислав Горанов и на пиарката на ГЕРБ Севдалина Арнаудова. Той казва: ето разписките от банката, как съм теглил парите в брой. Ето ви свидетел, който ще потвърди, че аз с тези пари периодично съм влизал в финансовото министерство, в кабинета на финансовия министър Влади Горанов и ще свидетелства, че съм влизал с пари и съм излизал без пари. В този случай прокуратурата казва: няма достатъчно доказателства, за да образува досъдебно производство. И втори случай. Бизнес дама от Варна, която от години печели десетки милиони обществени поръчки за хранене на училища, детски градини и всякакви други неща по времето на ГЕРБ. Тя е печелила обществените поръчки за тази услуга, печелила е милиони и сега при нов кмет, който е различен от ГЕРБ, за първи път тя не печели тази обществена поръчка и свидетелства, че някой й е казал, че някой друг иска подкуп. Тя дава свидетелства за това нещо и веднага прокуратурата и Комисия за противодействие на корупцията се сезират, не просто образуват досъдебно производство и считат, че има доказателства, само за едни голи твърдения, че някой друг бил искал подкуп. Самия този не иска подкуп. Нали? Но тя твърди, че друг е бил казал, че той бил искал. Прокуратурата вижда доказателства в това нещо, не просто образува досъдебно производство, а задържа предполагаемите извършители на едно предполагаемо престъпление, иска постоянна мярка за държане в стража от съда и ги държи в ареста тези хора. Ето това обяснява българската прокуратура в нейната същност и това, срещу което ние винаги сме се борили. И не, това не е просто двоен аршин на прокуратурата, бухалка за едни, чадър за други. Прокуратурата умишлено и тенденциозно от години прикрива престъпления, извършени от бивши управляващи и от настоящи.